За най-прекрасната кума много специално. От най-прекрасния съпруг. И калите, варка. И също така музикални поздрави за мощните момичета от кумата и от кума. Марка, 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 марка. Шикеме се сини, аха, аха. Шикеме се сини, аха, аха. Си се бара чоп, чоп, чоп. This one I die, yo. Айде! Яша бе коряга. Много специален поздрав от Слави Самоковеца за ноженника. Да си живи здрав и ти, батко. Бате Слави, живи здрав да си. За нашия батко специално. Аха! За шефа. Още на бара. За Сасо специално. И така, от Васко, много специално за всички негови приятели. И най-вече за младото семейство, за сватбарите, за кумовете. 20 точки за оркестъра. Още пари. И така, пожелание най-новия кичек на оркестъра, момчета. Айде, бакало. И така, от Методи Асенов за непобедимите. Аха. Всички приятели. И така, от вас, които са вина много специално за всички приятели, за непобедимите. Йо, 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 аха, непобедими. Още на бара за оркестъра. Киче умножава много специално за младото семейство. Айде, Яша.
сега пристига още 50 точки за Георги Монето с най-новия гечек на оркестъра. Айде, Монето бенд, вие сте момци. От Методи Асенов и неговата съпруга много сечален поздрав за най-красивата булка, за сватбаря, за сватбарката, за кумовете. Айде! От сватбаря соло, от сватбаря още една пара за Методи Асенов и за неговата съпруга специално. Айде, яша Монето бенд, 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 Монето, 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 Монето бенд. Марката и майка за малото семейство, за сватбарите и за кумовете. Аха, чек. И така, от сватбаря още една пара за оркестъра.